прекрасно живеел и щастливо, управляван от ума и мъдър стар владетел. То и името му било такова, Добродон се наричал. Той живял мирно, уважавал съседните владетели и те също му почитали. Почудили се добродърци и какво да сторят, че пролет идвало, а земята напукана чакала да бъде разорана и засята. Минали седмици, те не знали що да сторят. Мислейки как да им помогне, добродър посъветвал сина си. Съберете се всички момци в царството, облечете кожи, сложете на главите си маски опашете звънци на кръста си земята. Както им рекал, да изторили мъжете, надянали кожите, покрили лицата си с маски, опасали звънци на кръста, за да не ги засегне магията на злияна. Прегнали се в комота и така разорали засяли земята, другите скачали високо за повече скоби на ракета. Thank you.
маскират и тръгват да благославят за берекет. Зато и скачи и ти, сине, скачи, момчето ми, да се народи там, дето рано ходи и отца бле, да се оплоди тая пуста черна земя, дето от поле зли сили са газили. Съхраним и през вековете. А сега златните мечки ще ви представят ритуалния си танц за посрещане на пролета в Савочево печ. Thank you.
народе, мечката гази стопанина за берекет и здраве, а там, дето гази златна мечка, здраве и берекет ще има.